Понякога, когато гледам от прозореца си в австрийските Алпи, в долината Штанцертал, имам чувство, че съм по-близо до Бога, поне на височина. Но височината може да бъде и илюзия. Може да живееш високо, а духовно да си много ниско. Можеш да се радваш на красивата гледка и не забележиш страданието на човека до теб. Аз съм отец Кшиштоф, аз съм капуцин, живея тук в Алпите, в Штанцертал, в Штренген, и това поредният епизод на подкаста Я Той излиза винаги от петък към събота. Може би точно тогава ще намериш време да чуеш Божието Слово, каня те от цялото си сърце. Пророк Амос, човек, който не се страхуваше да казва неудобното, когато виждаше несправедливост, не мълчеше. Имаше смелостта да извика горко, не за да осъди, а за да се буди. Горко на безгрижните на Сион, горко на онези, които лежат на леглата от слонова кост, ядат най-доброто месо, пият вино с големи чаши, пеят песни и не се тревожат за дома на Йосиф. Това не е само образ на древен Израил. Това е образ на всеки век. Не звучи ли като диагноза и за нашия свят? Колко хора живеят удобно, в люксус и потребление и не забелязва, че до тях се случва драма на народ, на общност, на съсед. Амос казва ясно, тази безгрижност ще завърши с катастрофа. И наистина, Израил падна, а първи в изгнанието отидоха именно онези, които първи бяха се насладили на удобствата. Векове по-късно Исус разказва притча не за народ, а за човек. Богаташът и Лазар. Богаташът без име. Защо? Защото неговата идентичност се е разтворила в богатството. Той вече няма име, а живял е само за себе си. Лазар, беднякът при портата, той има име. Бог помага. Онзи, когото всички пренебрегваха, е ценен в очите на Бога. Историята е драматична. Богаташът угощава, Лазар гладува. След смъртта всичко се обръща обаче. Богаташът страда, а Лазар е в лоното на Авраам. И тогава идва най-силният момент. Богаташът моли Авраам: изпрати Лазар, поне с капка вода, иди при семейството ми, за да ги предупреди. Но Авраам отговаря: те имат Мойсей и пророците. Нека тях слушат. Това изречение винаги ме спира. Защото и ние често чакаме чудо, а Бог казва: ти вече имаш всичко. Моето слово е достатъчно. Ако не го слушаш, дори и някой да възкръсне, пак няма да повярваш. Вижте, Амос говори на богатите: не се грижете за народа, за това народът ще падне. Исус говори на всеки: не се грижиш за човека при портата ти, за това твоят живот ще рухне. Това е една и съща истина, обществена и лична. И сега въпросът: кой е днес нашият Лазар? Кой лежи при твоята порта?
Може би бедните, които хлопат. Може би някой от семейството, когото игнорираш. Може би самият съсед, може би цял народ, който страда, а ние не искаме да чуем. Когато гледам Европа, особено тук, в Алпите, често виждам как богатството разделя, как се строят стени, как се създават затворени, ексклюзивни пространства, където един не искат да имат нищо общо с други. Богатството става завеса, която прави слепи. А после си спомням Индонезия. Хората, които срещнах на островите, там по-богатите не се затварят. Те не се отделят от останалите. В природата на индонезиеца е да споделя. Всеки път, когато виждам техните енори, възхищавам се. Онези, които имат повече, не строят стени, а изграждат общността. Например, дават пари за строеж на църква, без лихва, не за печалба. Чакат да им вернат, не за да станат по-богати, а за да може общността да расте. Там богатството има друго измерение. Не за да отделя, а за да обединява. И се питам, и вас питам, не изгубихме ли този поглед в Европа? Може ли нашето богатство още да гради общност? Или вече само руши? В края остава тишината. Богатажът вече не може да направи нищо, Лазар е в Божите ръце, а ние още сме на пътя. Това е нашият шанс. Не чакай чудо, не чакай някой да възкръсне, за да ти докаже, че си струва да вярваш. Един вече възкръсна – Исус. Ако не го слушаш, никакъв знак няма да те убеди. Отвори очите си днес, отвори сърцето си днес, защото утре може вече да е късно. Кураж! Хвален Исус! Амин!